новото предаване на HD Sofia TV Artist. Обещахме, че ще ви срещнем с вдъхновяващи артисти и ето, че в студиото при нас вече и първият ни гост. Това е Божидар Дилгеров, Тео. Той е оперен певец, артист и писател. И сега ще ни разкаже повече за своя живот и за това, което прави. Здравей, Тео! Как се чувстваш като първи гост в нашето предаване? Добър ден! Ами, голяма чест за мен да съм първия ви гост. И между другото, това за мен е и първото интервю, на което ще участвам. Така че ми е интересно да видим как ще се развият нещата. Разкажи ми как започна всичко. То започна преди много години. Бях тогава на 13-14. И тогава почнах да пиша стихотворения. Детски стихотворения, така да кажем. И беше много интересно, защото тия стихотворения, нали, трябва римата да ти дойде, първи опит. И не беше много лесно, но детската фантазия много помага за това. И тамам се ползват всички думи, които си научил в училище. И тамам си попада. Това, между другото, стихотворенията, помня, че ги правих през този час, нали, кога трябваше да си пишеме домашните. И аз както за 20-30 минути бях готов с домашното, трябваше още половин час да седа там. И отколкото да скуча и да се чуда какво да правя, взех да пиша стихотворения. А тематиката на стихотворенията, каза, че предимно са детски, обаче... Ами детски, едно дете, нали, не... любовни не може още, така да кажем, или с неговата представа, нали, от света, от компанията, училището, преподавателите, споговете. А помниш ли първия си стих? О, не. Това е много далече в миналото. Следващия път, като ни дойдеш на гости, да го намериш и да ни кажеш каква е тематиката на стихотворението. Добре, обещавам. А с оперното пеене как се случиха нещата? Оперното пеене почна години след това, в смисъл към 16-17. Почна с песента на Андреа Бочели, «Ком те партиро», която цял свят е слушаше по медиите, по радиото, музикални канали. И аз реших да я науча наизуст и да се пробвам да я пея. И така направих. И след това, оттам, нали, нататъка, реших да взимам частни уроци по оперно пеене. И така малко по малко напред. Музикално образование, знам, че имаш. Да, завърших музикалната академия Панчо Владигеров в София. И така записах там една година, нали, под готве и от първ път влязах, първи опит и така, 4 години, магистратура и всичко уредено. И човек там, нали, просто осъзнах, нали, че човек има много-много да учи, че оперното пеене е хубаво като се слуша, но за да се пее е съвсем друга работа. С какво се занимаваш в момента? Ами в момента имах участие преди много малко време в операта на Моцарт, Вълшебната флейта, ролята на жрец, което между другото е една малка роля, но певец трябва да се пази от малките роли, защото там най-малката грешка се забелязва и една грешка за кратко време би на око просто и въобще не е добре. Предполагам, че професионалист като теб няма проблем с тази роля. Професионалист не трябва никога да има проблеми или поне да не си личи. Но това тук е вече въпрос на импровизация. На сцената
се следи, нали, мизансцената, плана и така нататък. Но ако нещо куца, импровизацията спасява. А други музикални участия имал ли си? Да. В Кармен, например, където между другото имах там три роли, които двете статист бях, нали, двете, но не беше много лесно, защото трябваше костюма да си сменяваш, от едната роля свършваш, отиваш към другата и сменяваш дрехите и на друго място отиваш да се следи плана на мизансцената. И не беше лесна работа, но всичко добре се получи. А Кармен къде се поставя? Това беше в Париж. Две представления в Париж. Значи, освен на българска сцена, си бил и така на доста известна европейска сцена. Да. Френска опера във Франция и то столицата беше много хубаво. А коледни концерти също знам, че си имал участие в тях? Да. Пак във Франция, но там, както му викаме, Ривьерата, Южна Франция, различни градове, Ница, Антип, но както и в селца, на които не помна имената. Но между другото в селата беше много интересно, защото там сцената не е голяма, всичко е мъничко и си в директна връзка с публиката. Те са на 2 метра от теб, хората, и тогава усещането е уникално, защото виждаш лицата им, те да виждат теб как пееш, и ако не вложиш емоция в това, те го усещат веднага. Но ако е има тази емоция, усещаш, нали, силата на нотите, на мелодията, на ролята, която имаш и която пееш. Красивото е, че и да не са усмихнат, виждаш в техните лица, че са щастливи хора. И тогава пееш още по-добре. И още ти се пее. И не искаш концерта да свърши. Но всичко има край. Какви са бъдещите ти планове? Ами, мисля, като едно новаторско, нали, нещо, така да променя малко нещата в операта. Идеята е да пазиме, нали, композицията, както си е, пеенето, същото, но на сцената да изглежда по друг начин. Да вкарам малко хип-хоп в операта. Звучи много странно, истина е, но като модернизация на операта. Това е идеята, е, нали, да привлича самата опера младежи и, например, когато родителите ги питат, нали, какво ще правиш и така нататък, младежа да каже, ще хода на опера или хип-опера. Отколкото, отивам да играя на компютъра или да си губа времето, грубо казано. И малко трудно ще стане, защото това иска много работа и не знам дали всеки е на вид на такова нещо, но аз съм на вид и ще намеря хора, на които това не поставя абсолютно никакъв проблем и с удоволствие да го направят. Ние също обещаваме, че ще дойдете и ще го отразим. Естествено, искаме и покани за това. О, поканите са готово. Чудесно. Колкото и да сте. Ще дойде много хора, обещаваме. И също така, като писател, мислиш ли да се развиваш? Да, защото съм написал много стихотворения. Те са на френски и на английски, но идеята е да направя една книга с абсолютно всички стихотворения, защото те са като моята биография. Колко стихотворения горе-долу имаш? Еми към 70-80. Те са, както почнах, нали, на 14 годишна възраст, до сега
Можеше и повече, но лошо няма. А как ти идва музата да напишеш стихотворение? Има ли някаква формула или просто отвътре ти идва? Ами това е много добре казано. Отвътре. То въобще не се контролира. Ако мисля да направя стихотворения или някой ме помоли, напиши ми едно стихотворение, аз ще му откажа, защото ако е няма музата, стихотворението ще има рима, но няма да е рима със сърце. Някой интересен случай за стихотворение, което си написал, което помниш като ярък спомен, така от голямо вдъхновение? Ами да, един път, когато се прибирахме от Франция с рейс посока България, като приближавахме България, като минахме сръбската, влязахме в Сърбия, тогава рейса спря за паузата 45 минути и тогава хората, нали, си хапваха, си говориха, но не можах да контролирам тази муза и като ма хвана, не ме остави на мира и седнах да пиша стихотворения за България за 45 минути. И е сигурно най-хубавото ми стихотворение, но със сигурност най-дълбокото, защото беше като автоматично. Мозъка ми движи ръката, но сърцето ми прави думите и римата. Много красиво, много красиво звучи. Пожелаваме ти успех и с хип-хоп операта, и с книгата. Книгата ще си я купим, за нея не искаме покана. Добре. Какво те кара да се усмихваш? Ами много неща, може и всички неща, които виждам, усещам. Защото аз гледам да съм постоянно усмихнат, защото има, според мен, винаги два варианта, поне, да се гледат нещата. По лошия вариант или по хубавия. Аз гледам по хубавия начин нещата, защото за всяко случило се нещо, да плачеш, да не се усмихваш, да се караш, да викаш, няма за какво. Като същото може да се погледне с една усмивка на устата и нещата стават съвсем различни. Благодаря ти, че беше първи гост в предаването Артист. Искаш ли да пожелаеш нещо на нашите зрители? И аз много ви благодаря и пожелавам на целия екип и на всички зрители да са живи и здрави и винаги усмихнати. Благодаря много. Това беше първият епизод на предаването Артист. Очаквайте скоро още интересни и вдъхновяващи артисти. И останете с програмата на HD Sofia TV.